приятели, казвам се DJ Мишо Микс и днес ще ви обясня точно как може да резервирате вашата дата за вашето събитие. Отивате на формуляр за резервации и тук в ляво може да видите всички свободни дати, които са за този месец юни. Тук отдолу може да видите легендата, която е следната. Когато е в зелено, е налична. Когато е резервирана в този цвят, а когато е в бяло, чакаща. Как може да го направите? Отивате на първото поле, там пишете вашето име, първо име, фамилия, имейл, телефон и тук описвате какво е партито. След това, като получим заявката, ще се свържем с вас и ще уточним всичките данни, точно как искате вашето събитие да протече.